Нека не си правим бед, после така се преедитира и няма нищо да се слуша. Ти как го едитираш? Там има някои опции на YouTube. И аз може да правим... Има едно за една игра, там правих. Мисля, за Skype правих... Какво да си направим акаунт. И? Томто не знам, мисля да го почтовал в групата. Абе, акаунт на Google ли нещо? Не на Skype. Много лесно. Така правих. И го пущеш на YouTube. Да, имаш ли такова? Имаш ли, как се вика? Да, бе. Акаунт? Там беше стар, сега... Трябва да се направим нов. Друго ще да видим. Нещо телефон да видим. Малко бавно? Да, знам. Такви ще. И не допира баш добро. Да. И аз едва върху. Имаш някои музики? Имаш ли музика? Да. Да, от телефон? Да, от телефон. Какво кажеш, да ще глас ли? Не, това само гледа. Игри има ли? Една игра съм. Друга трябва... в интернет. Това? Я така гледаш, че само снимашки. Слушаш ли глас, ще говоря? Да, но после киса такво едитир. Няма нещо да слушаш, само песни. Ким. А ти как правиш така в песна? Има. Там трябва да знаеш. Не е правим това от сега от по-отдавна. Има и едни видеа, къде бях по-млечко ги снимах. Не ли знаеш? Не. Футбол. Сега ти их Славото Митров, това жигтите и ги снимах. Бех Дейвито Митров, ако знаеш. Колко е сладка, нали? Кога се сладка? Сигурно и любовта на соля. Бака, кога ги гледам децата, знаеш ли що мислам била? Айде да видим що си мислила. Девойче и машка. Да имаме две деца. Той няма да се задуши. Гледам покрай. Та няма пръв път. Само морам да ти кажа, това ви стане на две деца. Само да си знаеш опа. Прифакам. И това кедакер. Има копче, ще се изключва. Да го пушиш това вието, на колко прави струмца. Глупост.